Уважаеми гости, първо искам да ви благодаря, че уважихте това тържество, че в малко отложен празник заради неделния ден, миналата неделя, всъщност когато е роден нашия патрон, днес сте тук сред нас. Добре дошли сте винаги при нас. Скъпи колеги, скъпи ученици, трябва да отбележим тази годишна на нашия патрон, тъй като се навършиха 120 години от рождението на един от най-оборотният, така го наричат в енциклопедията на България, академик. Той, разбира се, е свързан по бащина линия с нашия край. Само ще припомня, че от всички 31 математически гимназии 3 носят неговото име, няколко солота и основни училища в България. Така че 3 гимназии ние, Бургас и Казанлък, имаме патронен празник миналата неделя. Този традиционен турнир, който слага началото на това тържество, е още от създаването на нашата гимназия и още от първата година започва да се провежда по различни дисциплини, но като тази учебна година не сме имали толкова много дисциплини, категории, групи, участници и ще видите, че не сме имали толкова много за награждаване. Цели 99 души ще получат 130 грамоти. Някои от тях ще чуете, се награждават за участие и за класиране в първите 3 места по една, по 2, по 3 дисциплини. Така че поздравявам всички, които предстои да наградя. Благодаря за подаръците, които получи днес гимназията. Благодаря за цветята. И обещавам да прочетете всички поздравителни адреси в сайта на училището ни, тъй като има някои от тях, които така заслужават да бъдат прочетени, а не просто да бъдат споменати. Приемате го това с моята вечна самоирония. И така, поздравяваме с 44-та годишнина на нашата гимназия. Нека тя да пребъде. Нека тази годишните абитуриенти завършат отново успешно, както до сега, преди тях, да повдигнат резултатите на държавните зрелостни изпити, за да може всички останали, като се започнат долу от залата и в горната част, да ги следваме. Аз ви благодаря само заради вас. Ще прозвучи като на един концерт, но само заради вас ние сме тук. Разберете го това нещо. И го помнете нашето училище. Няма бивши, настоящи, всички сме, една латинска дума, алумни на този институт, наречен Природо-математическа гимназия Разград. И вие ще влезете в този списък. Ако не сте го видяли, може да видите къде са вашите батковци и хаки, къде са вашите майки и бащи, къде ще бъдете вие и къде ще бъдат вашите деца. Честит празник на всички!